След малко ще поканя на сцената Бали Фолклорико Оригенс Бразилия. Художествен ръководител Джанис Андреа Фингер Одингер. Балетната група е създадена през 1994 година и се подкрепя от община Сапиранга. Първоначално репертуарът включва латиноамерикански танци, а по-късно се създава и нова шоу-програма, предназначена за бразилската публика под надслов Европа в танци. Трупата има богата традиция и в местните ритми, които са в основата на спектакъла «Корените на Бразилия», включващ танци от всички географски райони на страната, от гаучо танците на юга до самбата на Рио-де-Жанейро. За всички тях са създадени и съответните специални костюми. Групата е гастролирала на фестивали в Чили, Перу, Еквадор, Парагвай и Мексико. Бразилия!